Здравейте, уважаеми зрители и мои невероятни космически фенове! Нашето космическо шоу, теми, дискусии за космоса продължава. Вие сте отново с мен, Костадин Вълков, любител астрофизик и физик. Моля ви, ударете по един лайк и споделяйте видеята ми. Добре дошли в най-инновативното ми интерактивно ново космическо студио. Днес темата ще бъде от книгата на господин Стивън Хокинг в негова памет и чест, наречена Кратка история на времето, от големия взрив до черните дупки. Нека започваме. Темата е обединението на физиката. Така, когато беше обяснено в глава първа създаването на завършена единна теория за всичко, във Вселената е трудно и бавно нещо. Ето защо прогресът се постига чрез намиране на частни теории, описващи ограничен обхват от събития и чрез пренебрегване на останалите ефекти или численото им апроксимиране. Химията, например, ни позволява да изчислим взаимодействията между атомите, без да познаваме вътрешния строеж на атомното ядро. Уважаеми зрители и мои невероятни интерактивни космически фенове. В крайна сметка обаче ние се надяваме да намерим една завършена, непротиворечива единна теория, която да включва всички тези частни теории като приближение и която да не се налага да пригаждаме към фактите, подбирайки стойности за някои произволно избрани числа в теорията. Търсенето на такава теория е известно като обединение на физиката. Айнщайн прекарва повечето от последните си години в безуспешно търсене на единна теория, но времето за това явно още не е било дошло. Имало е частни теории за гравитацията и електромагнитната сила, но за ядрените сили се е знаело твърде малко в този период от време, уважаеми зрители и мои невероятни интерактивни космически фенове. Освен това, Айнщайн отказва да повярва в реалността на квантовата механика, независимо от важната си роля в нейното развитие. И все пак изглежда, че принципът на неопределеността е фундаментално свойство на Вселената, в която живеем, уважаеми зрители и мои невероятни фенове. Поради това една успешна единна теория непременно трябва да включва този принцип. Извинете. Когато ще опиша по-нататък изгледите да се намери такава теория, изглежда, че вече са много по-добри, тъй като вече знаем много повече за Вселената. Но трябва да се пазим от прекалената самоувереност. Вече сме преживявали преждевременни радости, казва авторът господин Стивън Хокинг. В началото на 20 век, например, се смята, че всичко може да се обясни чрез термини от свойствата на непрекъсната материя, като свойството еластичност и топлопроводимост. Откриването на строежа на атома и принципа на неопределеността слага категоричен край на това. През далечната 1928 година физикът и Нобелов лауреат Макс Борн, казва пред посетители в Гьотингенския университет: физиката, такава каквато я познаваме, ще стигне до своя край за 6 месеца. Това го казва Нобелов лауреат, уважаеми зрители и мои невероятни скъпи космически фенове. Неговата увереност се основава на наскоро откритото от Дирак уравнение, описващо електрона. С
Смятало се, че подобно уравнение ще бъде изведено и за протона, който по това време е бил единствената друга позната частица, и че това ще е краят на теоретичната физика. Забележете, уважаеми зрители, мои фенове, смятало се, че това ще бъде края на теоретичната физика. Колко смело и невероятно предположение от един велик учен. Така, откриването на неутрона и ядрените сили обаче нанася поредния удар. Като казвам това, продължавам да вярвам, че предпоставки за умерен оптимизъм има и че може би доближаваме до края на търсенето на последните закони в природата, уважаеми зрители и мои невероятни фенове. В предишните глави описвах общата теория на относителността, частната теория на гравитацията и частните теории, които управляват слабото, силното и електромагнитното взаимодействие. Последните три могат да се съчетаят в така наречената теория на Великото обединение, които не са много удовлетворителни, защото не включват гравитацията и защото съдържат няколко на брой величини, включително относителните маси и различните частици, които не могат да се предскажат теоретично и се налага да бъдат дублирани, така че да съответстват на самите наблюдения. Основната трудност при намирането на теорията, обединяваща гравитацията с останалите сили, е, че общата теория на относителността е класическа теория. Потвърждавам, общата теория на относителността е класическа теория, уважаеми зрители и мои невероятни фенове. Тя не включва принципа на неопределеността на квантовата механика. От друга страна, останалите частни теории съществено зависят от квантовата механика. Ето защо първата необходима стъпка е да обединим общата теория на относителността с принципа на неопределеността. Както видяхте, това може да доведе до някои забележителни последствия, като например черните дупки да не са чак толкова черни и Вселената да няма сингулярности, а да е напълно независима и без граници. Бедата е, както обясних в глава номер 7, споделя авторът господин Стивън Хокинг, че според принципа на неопределеността дори празното пространство е изпълнено с двойка виртуални частица и античастица. Повтарям, според него е изпълнено празното пространство с двойка частица и с двойка античастица. Тези двойки притежават безкрайно количество енергия и поради това, според знаменитото уравнение на господин Алберт Айнщайн, енергията е равна на масата по скоростта на светлината, ще имат и безкрайна маса. Повтарям, уравнението на господин Алберт Айнщайн е енергията е равна на масата по скоростта на светлината. Ето защо тяхното гравитационно привличане ще изкриви Вселената до безкрайно малък размер. Повтарям, ще изкриви Вселената до безкрайно малък размер. И в другите частни теории се наблюдават твърде сходни и наглед абсурдни безкрайности, но в всички тези случаи те могат да се отстраняват чрез процедура, наречена пренормировка. Процедурата се нарича пренормировка. Тя е свързана с умножаване на безкрайностите чрез въвеждане на други безкрайности. Макар от математическа гледна точка тази техника да е твърде съмнителна, изглежда, че на практика действа и е била използвана в онези теории за предсказания, които изключително точно се съгласуват с наблюденията. При нормировката обаче има един сериозен недостатък по отношение опита да намерим една завършена теория, защото означава, че действителните стойности на масите и големината на силите не могат да се предскажат на теория, а трябва да се подбират така,
че да съответстват на наблюденията. Това беше всичко за днешния епизод, уважаеми зрители и мои невероятни фенове. Ето е книгата на господин Стивън Хокинг. Вие бяхте отново с нас и нашето невероятно космическо шоу. Благодаря ви за подкрепата, благодаря на вас продължаваме. Чао и до нови срещи. Ваш Костадин Вълков.